студенти. Кубинските игри се провеждат в край на видите на християнския празник Сирни Загомеси. Провеждат се ежедобно в 19 век от сега. Старците са увлечени в тези причове, бей на мушка, стегнати свързи и пъстове лечи. На кръста е Кюзена. Дани са отборки и тучове, чието звук се превръща на тяща мелодия по време на танца. В ръката си държат сървена ставия наричан Салъчка. Лицата са покрити от горите и маски, наречени Сурати, причини към Козия Кожа. Тази от международни и национални фестивали. Добре сте ви дошли на фестивала в град Силистик. Добре сте ви дошли. Вие участвате за поредна година на празника, а това значи, че ви харесва и ние ви харесваме. Аплодисменти за туристските кукери на села Тория Павел Баня. Е,
които сега стопарите посрещат по начина на кукерите, който със сърбената калъчка разтепва празничната барица. А така, на всичко, на всичко режи, че много са кукерите отворила при нас. А така, ще има за всички и баница, и вино. Ето как, мили приятели, кукерите от Стория, Горият Пицепили, Горият Мочопията, Горият Алчността и Зависта от Пекидов. Благодаря, че ме правим.